Здравейте отново, почитатели на баскетбол от Арена Ботевград. Включваме се на живо, за да проследим и второто полувреме на първия двубой от баскетболния маратон в ефира на Биоамби Спорт ТВ между съставите на Славия и Енигма Фойерверк. 37-46 за Енигма. След първите 20 минути са на тази среща Константин Русев, Божидар Йорданов, делегат на Българска федерация баскетбол Росен Стефанов. Славия изцяло бял спортен екип, Енигма в червено, стартовите петици на двата отбора. Да проследим тази атака, обаче не се получи тук на играчите в червено. За Славия атакува в момента Стефанов с номер 19. Малко по-свободна игра тук пуснаха реферите. С 12 е Кристиян Георгиев. С 36-ти Орлов, който бе фаулиран сега. 34-ти плеймейкър Лъчезар Везирски. За състава на Енигма с 34-ти номер топ реализатора Христо Гатев. 3 Мартин Славов, 10 капитана Радостин Димитров, 21 Загоров, бележи една точка тук Везирски, 38-46. Говорим при втория си опит, също е точен, 39-46. Намаляват разликата белите. Най-резултатният до момента за Славия Кристиян Георгиев с 15 точки и гръцкото попълнение Теодоро Зякас с 9. Сега 2 точки за Енигма. 39-48. Стефанов. Добре бе блокиран тук. За Енигма Гатев с 16 попадения и 10 борби. Дабъл-дабъл още след първото полувреме за него. И другия опитен играч Загоров с 10 пункта и 4 борби под коша. По 5 точки спечелиха и двете части играчите на Енигма, така че напълно заслужено около 10 точки продължават да поддържат тази разлика. Сега отново хубаво изпълнение тук от трите точки на Благой Стоицов. 39-51 вече за червените. Орлов към Слав Георгиев. Другия атакуваш гард. Доста по-млади са играчите в бяло, така че опитът е на страната на Енигма. Нямаше нарушение тук при тази атака. Възможност отново за червения отбор. Стоицов сам реши да играе под коша към Загоров. Крачки обаче на играча с номер 11. Спокоен за сега е Костадин Костов. Има на разположение 7 опции на резервната скамейка. Срещу само 5 на противниковия щаб. За тези от вас, които по-късно се включили в нашия ефир, повтарям, че отборът на Славия до момента е с 4 победи и 3 загуби, докато Енигма е с 3 поредни успеха и 3 отложени срещи. Така че въпреки, че в дъното на класирането има доста голям потенциал играчите в червено, които не успяха при втора поредна атака да отбележат. Топката обаче остава в тяхно владение сега. Заради обстановката Арена Ботевград, едно прекрасно спортно съоръжение, отново е празна и мога да решите единствено на Биоамби Спорт ТВ, за да наблюдавате срещи от този 8-ми кръг на западната А група в Българска баскетболна лига. Неточна стрелба сега за белите и Стоицов подхваща поредната атака за Енигма. Гатев. Направи впечатление, че отсъства румънският център Дилгеро, който се включи много добре през втората четвърт. На негово място е капитана Радостин Димитров. Атака за Славия Везирски. Плеймейкъра традиционно подхваща. Да видим какво ще измисли сега като вариант. Стефанов е под коша, заедно с Кристиян Георгиев. Двамата и най-резултатни играчи. Заедно с гъркът Зякас. Отново Стефанов към Кристиян Георгиев. Той затвори по стъпите там Загоров. Отново нарушение тук на Везирски този път. Спря атаката на червените. По-точно на Мартин Славов. Топката ще бъде вкарана в страни, тъй като все още нямат натрупани достатъчно нарушения отборни. Сега пак едно безмислено на Слав Георгиев.
Бързо ще ги натрупат славистите, ако продължават този дух. Георгиев. В пас към Орлов. Нападение в атака. Доста твърдо влезе. Буквално измести от пътя си. Крехкия Мартин Славов. Доста непредизвикани грешки в двата отбора и резултатът остава непроменен вече втора минута. 39 на 50 за Енигма срещу Славия. В първия от четвъртия двобой днес в ефира на Билан Би Спорт ТВ. Гатев. Стрелба от зоната за 3 точки. Неточна. Възможност за контратака сега на Славия. И този път тройката е успешна. Тя е дело на Слав Георгиев. 42 на 50. Стоицов. Добре под коша към Загоров. Той не успя да владее в първия опит. През втория стреля веднага без подготовка. Няма промяна в резултата. Отново Георгиев. Прекрасно се измъкна и нови две точки за Кристиян Георгиев. Топ реализатора вече има 19 точки на белите. 44 на 50. И тук сценарият се повтаря, както и в първите две части. Силно начало на Енигма. В случая Славия обаче започва по-добре второто полувреме. И сега Гатев възстановява се туквото. 18 точки за него. 44 на 52. Виждам, че Дилгеро вече е готов да влезе. Стефанов завъртя се. Макар и с помощта на таблото бележи 46 на 52. И прекъсване за Енигма, тъй като допуснаха доста леки кошове в последната минута. При 46 на 52 тайм-аут за Енигма Фойерверк. Край на прекъсването, 5 минути до края на тази трета част. 6 точки преднина за състава на Енигма срещу Славия. Припомням първите две, 24 на 20 и 22 на 17 за Енигма срещу белите и поддържаха аванс от 10 на точки. Сега обаче младият тим на Костадин Костов успя да се доближи до съперника, да видим дали има смени. Не виждам поне на първо четене. Да, и в двата отбора запазват петиците, които започнаха втората част, т.е. третата четвърт. Стоицов сега. Стоицов, Гатев, Загоров, Христов и Дилгеро за червените, който се появи. Грешка на Стоицов бе пресече много добре това подаване. Визирски 48 на 52 и Славия се е по-близко до съперника. Нарушение сега и ще изпълни наказателния удар Орлов. ...48 на 52 е резултата. Атака сега на Георгиев. Съвсем малко не достигна Николай Стефанов да стопи още повече разликата. Възможно сега за червените да контратакуват. Гатев добре влиза под коша и бележи тук много важни две точки. 48 на 54. Гатев вече с 20 точки и 10 борби. Дабъл-дабъл за играча с номер 34 в червено. Опита си е опит. Крилото на бившо на Черноморец Бургас. В много важен момент тук успя да отбележи за тима си, тъй като съперника много опасно се доближи до играчите в червено. Сега на нарушение и
Всички се преместват под коша на белите. Мартин Славов. Бележи нови две точки. 48 на 56. Имаше ефект това прекъсване за Енигма. Удвоиха аванса си, отново е 8 точки. Везирски. Освободи свой съотборник, който стреля от зоната за 3 точки. Втора поредна тройка на Слав Георгиев, 51 на 56. Юношата на Левски, само 19 години. Показва, че умее да стреля от зоната за 3 точки. Мартин Славов отново. Към румънския център Дюлгеро, който бе близко да отбележи 8-та си точка, не успя. Бързо се прибраха този път играчите червено. Този път тройка и за Везирски. И само две точки става разликата. 54 на 56. Мартин Славов. Грешно подаване, не успява да стигне топката до Загоров и сега възможност за първи път от доста време сам Славия да изравни резултата. Веднага реагира тренерския щаб на червените. Двойна смяна, виждам, се подготвя. С номер 2 Мирон Ацев. За мен е Стоицов, който допусна две грешки в последната минута. И капитана на тима Радостин Димитров заменя центъра Петър Загоров. Топ реализатора на белите. Георгиев, доста спорна топка към Николай Стефанов. Отново Везирски, който също показва, че може да стреля от зоната за 3 точки. Хубав дрибал сега на Слав Георгиев. Пробив и чисто блокиране тук на Христо Гатев. Край на прекъсването. 3 минути до края на тази трета четвърт, която се завърза доста след като Слав Георгиев и Везирски отбелязаха тройки и Славия се приближи от само на две точки. Имаше възможност дори да изравни сега след пропуска на Стефанов. Каква битка там за топката, виждате. Макар и паднали на земята, успя се пак. Дали задържа Радостин Димитров? Не, топката е за Славия и отново възможно за белите да изравни. Везирски. Но бих казал интересно развитие на тази атака. Защо му трябваше на Ацев да играе с тази топка, която излизаше и то в полза на Енигма, но в крайна сметка всичко завърши добре за червените. Отново нарушение, този път на Стефанов срещу Дюлгеро и да видим сега той как ще се справи от наказателната линия.
Андрей Дилогеро, румънският център на 18 години, 199 см. Така е, поне информацията, аз си мисля, че вече е над 2 метра. По-отраснал малко. Не успя обаче да се разпише от тук. Кристиан Георгиев. Към Николай Стефанов. Връща назад към Визирски. Слав Георгиев. И отново пропиляха. За трети пореден път можеха да изравнят резултата. Славистите не успяха. Ацев ще вкара топката в игра. Мартин Славов, да видим сега. Той сам тръгва на атака. Добре проби, но не успя да я завърши успешно. Зяка с дълго време не се бе появявал в игра и сега сам под коша е забравен там Мартин Славов, който без проблеми бележи важни две точки за Енигма. 54 на 58. И след силното начало в първа и втора час, третото вече без за Славия, но не видим ще успеят ли напълно да залечат пасива си белите. Орлов, оставен сам на тройката, не успява да реализира. Гатев. Какво ще измисли? Яно ще използва цялото си време за атака тук. Капитана Радостин Димитров. И той не сполучи. Доста грешки при стрелбата в последните минута-две. Кристиан Георгиев с 17 точки. Та неговата стрелба се оказа къса при прени действия, което се отразява и на коефициента на стрелба. Сега много хубав пробив и две точки за Мирон Ацев, младия плеймейкър на червените. 54 на 60. Два поредни коша за Енигма и отново повеждат с 6 точки. Малко не достигна тук да открадна топката. Безирски. Към Зиакас. Не успяха да използват цялото си време за атака и да отправят стрелба. Забавиха се тук играчите в бяло и след доброто начало отново са на път да поизостанат в резултата преди финалните 10 минути. Дилгеро към Славов. Не се притеснява той да играе един на един с Зиакас, който се опитва да му пречи сега да организира атаката. Но Дилгеро. Гатев. Добър финт. Спечели отново борбата под коша. Две точки. Борба за Гатев, който има 22 точки и 12 борби в своя актив. 54 на 62. 8 поредни точки за Енигма срещу нито една на Славия. Може би трябва да очакваме прекъсване за белите, ако продължават в същия дух. За сега го отлага Костадин Костов. Везирски отлично изверя под коша Зиакас. Но и той не успя да реализира. Така трета четвърт между Славия и Енигма Форверк приключва при резултат 54 на 62.
Край на една минута почивка и последни 10 минути за отборите на Славия и Енигма да се проберят в тази среща от 8-я кръг на редовния сезон в западната група Българска баскетболна лига. Опит за тройка сега на червените, в които днешния ден са отбора на Енигма в бяло Славия. Да видим стартовите петици има ли промяна от това, което се разделихме преди малко. Ацев с 2, 3 е Славов, 21 за Горов, 10 Димитров и 34 Гатев за Енигма. За Славия 36 Орлов, 19 Стефанов, 12 Кристиян Георгиев. Стефанов бележи 2 точки, вече има 12 в своя актив. Прави резултата 56 на 62. Най-резултатен Кристиян Георгиев с 17 точки и 6 борби. Стефанов 12, Зяка с 9, а сега другият топ реализатор за Енигма, Гатев, бележи 24-та точка, има и 12 борби, дабл-дабл. Още на полувремето го бе направил Христо Гатев. Мартин Славов е с 12 точки и 6 борби. Загоров със същите показатели. Нарушение сега на току-що влезли. Ето това е промяната. Даниел Тодоров с номер 10, тежкото крило на 19 години, 201 см. Това е решението на треньора Костадин Костов. Ще се опита да бъде част от обрата, който явно със сигурно иска да направят белите, за да стигнат до петата си победа. Има до момента 4 успеха и 3 поражения. С 3 поредни победи са техните съперници от Енигма и 3 отложени срещи. Пропуска при първия си опит Даниел Тодоров. И при втория не успя. Остава 8 точки предината на Енигма. Две точки за Мартин Славов, който вече има 14. 56 на 66. 8 минути и половина до края на тази среща. Първа от днешния баскетболен маратон. Сега Кристиян Георгиев бележи 58 на 66. 19 точки за него. Размениха си бързо по един кош и двата отбора. Славов. Предполагам, като по-опитни, играчите на Енигма ще се опитат да задържат тази разлика. Загоров сега много добре се справи под кошието, но не успя да реализира. Много коректен двобой. От малкото нарушение тук в случая, даже подхлъзна се, мисля, че Загоров. Смяна в състава на червените. И за първи път от началото на тази среща т.е. не за първи път, сега обаче добележим две точки отново на Кристиян Георгиев, който вече има 21, с което резултата става 60 на 66. Няма да се предадат белите със сигурност, но ето това е човека, който като че ли прави разликата между двата отбора. Сега обаче дриблът не се оказа успешен. Нарушението е на Мартин Славов. Ако не се лъжи четвърто вече, така трябва да внимава той. Точно така, четвърто лично нарушение на основния плеймейкър на Енигма. Да, има още 7 минути и половина до края на срещата. 6 точки могат да бъдат стопени по най-бързия начин за толкова много време. Стефанов към Везирски. Опитват се неговия съборник да му направи заслон. Опит за тройка сега неуспешен. Загоров печели борбата. Седма за него. Гатев. От много трудна позиция. Всичко направи както трябва. Топката обаче се разходи и не пожела да влезе в коша. Сега нови две точки за Кристиян Георгиев. 23 вече за него. 62 на 66. Много силно започва. Той е финалната част. 7 минути до края. Славия отново се доближи само на 4 точки. Да видим, след като през цялото време водиха в резултата, дали няма да изпуснат питомното и да гонят дивото в последните минути. Червените. Гатя спечели тази борба под коша и бележи нови две точки. 26 и 13 борби за играча с номер 34, който
наистина заедно с Кристиян Георгиев от Славия си успорват титлата MVP на този двобой. 62 на 68. Каква тройка сега на Кристиян Георгиев, ако не се лъжа, 26 точки за него. 65 на 68. Виждате как една тройка е веднага. Но всичко се връща в изходна позиция. Славов. На базата на по-големия си опит, явно ще се опитат. Така със спокойствие и хладнокръвие. Нарушение срещу Славов. Навлезли е преди малко Даниел Тодоров. Смяна. Стоян Георгиев ще се появи за белите. На мястото на Даниел Тодоров не се оказа много успешна тази смяна и ще напусне играча с номер 10. А Диогеро се връща за Енигма на мястото на Радостин Димитров. Руманецът, аз поне останах добри впечатления от неговото включване. Да видим обаче все по-важно какво ще направи Мартин Славов. Вече всяка точка е изключително ценна. Пропуска обаче първия наказателен удар. Втория се коригира. 15 точки за него и 69 за Енигма. 4 точки само е преднината, след като през повечето време беше около десетина. Но младият отбор на Славия със сигурност ще търси до последно обрата. По-малко от 6 минути до края. Стефанов. Везирски можеше тук да обстрелва. Нарушение срещу него. От тук до края мисля, че ще наблюдаваме доста наказателни удари, тъй като се понатрупаха нарушенията и лични отборни. И сега да видим Везирски дали ще успее още да стопи пасива. Не успява при първия си опит. Интересен пас с глава сега на Загоров към един от двамата съдии. Те са Константин Русев и Божидар Йорданов. Последен делегат е Росен Стефанов, Народната централа по баскетбол. При втория точен 66 на 69. 5 минути и половина преди финалната серена. Само 3 точки преднина за Енигма. Така че интересни финални минути ни очакват. Загоров, дали отново чрез Гатев ще завършат. Отново той поема. Успя да се измъкне тук от персоналния си пазач към Стоицов. Добре блокиран. Опитва се да се освободи за тройка. Стреля буквално с края на атаката. Не се получи и възможност за Славия. Прибърза с стрелбата тук Кристиян Георгиев. Два пропуска от зоната за 3 точки и за двата отбора. Георгиев с 26 точки, толкова има и за Енигма Гатев. Но борбите са 13 за Гатев, срещу само 6 на Кристиян Георгиев. Именно Гатев сега е фаулиран от Орлов. Точно 5 минути преди края ще има възможност да увеличи малко преднината си на Енигма. Два наказателни удара за Христо Гатев. 35 годишното крило на Енигма. С много силен пореден матч. Ей, какъв мал шанс за него, завъртя се топката. И това го има. Втория също не сполучи. Явно и тук напрежението си казва, може би и умората вече. А Гатев, по времето, гледайки статистиката, видях, че нямаше нито една секунда почивка. Бе и прекарал всичките 20 минути на терена. Няма как да не се отразява, но важен играч за Енигма. Дилгеро много добре застана на пътя тук на Стоян Георгиев. Много важни две точки за Мартин Славов. 17 за него и вече 71 за Енигма. 5 точки е предината. За червените 4 минути до края. Атака на Орлов. Към Стоян Георгиев. Везирски.
Трябва да стрелят край на времето им за атака. С сирената буквално пробва Кристиян Георгиев по принуда по-скоро. Отново Славов тръгва сам. И много важен кош тук на Диогеро. Само 8 точки за него, но в такъв момент 73 на 66 от... Много се откъсват за сега Енигма. 3 минути и половина до края. Ще имат ли сили белите отново да се доближат до съперника? Стефанов. Той се позагуби в тези финални минути. Нарушение сега срещу него на Гатев. Почивка е дадена на Мартин Славов. Игра се връща капитана Радостин Димитров. Може би ще влезе в последната минута. 3 минути и половина до края. Николай Стефанов сега възможност да върне Славия в играта. И той обаче пропуска. Виждате и реализаторите в този важен момент. Стефанов с 12 точки до момента. И при втория не успя. Запазва се предината. От 7 пункта за червените. Стоицов. Стоицов, добър заслон на Диогеро. Много хитър пас на Стоицов под коша към Загоров. 14-та точка за Загоров и много ето опита си пролича тук в тези минути. От 2 точки вече 9 е предината Енигма Фойерверк. Нямат отговор белите, поне на този етап. Видим Слав Георгиев дали ще започне отново с тройките. Сам реши да завършва срещу целия отбор. И той обаче е видимо изморен вече Кристиян Георгиев. Най-опитния в състава на белите. 66 на 75. Топка за Енигма. Които вървят уверено към четвърта поредна победа и след изиграване на отложените срещи със сигурност ще влязат в битката за призовите места. Стоицов. 5 секунди до края на атаката. Крачки обаче на Благой Стоицов. Казах в началото, това е отбора с най-много плеймейкъри. Ацев, Славов и Стоицов. Така че поне на този пост нямат проблеми в Енигма. 2 минути и половина, опит за тройка, къса стрелба на Слав Георгиев. И още на Левски и Гатев. Яно ще спечелят още ценни секунди червените. А виждам, че Костадин Костов яно ще поиска тайм-аут, прекъсване за Славия, да начертая схемата за финалната минута 2. Гатев. Трябва да стреля. Секунди до края на атаката. Пропуска. Спечели борбата Кристиян Георгиев. Тръгва отново сам. На пътя му застана Загоров. Крачки са усърени на Кристиян Георгиев. Точно 2 минути. До края и тайм-аут за наставника на Славия Костадин Костов. Край на прекъсването за Славия. Последни 2 минути в този двобой. 75 на 66 за Енигма Фойерверк срещу Славия от Арена Ботевград. Първият двобой от днешната баскетболна програма в ефира на B1B Sport TV. Червените са на път да постигнат четвърти пореден успех и да нанесат четвърта загуба на Славия, която има и 4 успеха до момента. Именно благодарение на многото изиграни мачове белите са в челото на класирането, но след изиграването на многото отложени срещи, знаете заради какво. Със сигурност ще има промени в класирането.
9 точки, не вярвам за минута и половина да допуснат. И то опитни играчи, като Гатев и Славов. Опит за тройка сега на Гатев. Могат да направят малко по-почет на загубата си белите. В оставащата минута Слав Георгиев. Изпусна топката и възможност тук за Загоров сега да завърши атрактивно. Не, реши да заложи на сигурното. 66 на 77. С това мисля, че вече окончателно пада интригата. Ново прекъсване сега. Този път за състава на Енигма. Последна минута на срещата между Славия и Енигма. Като и двата щаба взеха правото си на тайм-аут. С крак игра сега Диогеро. Като футболист, добър шпагат там. Разтегна се точно минута до края на тази среща. Първа, казах ви, от днешната програма. Осмия кръг на западната група Българска баскетболна лига. Пропуск на белите. Отличен, забравен под коша там е капитанът Димитров, който бележи и ще изпълни един наказателен удар. 66 на 79. Дори могат да направят и убедителна успеха Енигма Фойерверк, които благодарение най-вече на Христо Гатев с 26 точки и 15 борби. Още една точка бележи Димитров. 80 на 66. Хубав принос на Славов с 17 точки и 6 борби. Загоров има 14 и 9. Спечелени битки под коша. Това са тройката, която изкова успеха днес. Още две точки бележи капитана. 82 на 66. Много непреизвикани грешки за белите в последните 10 минути. Виждаме сега, че се е появил и Виктор Петров. Ще един млад играч. Не успяха обаче и тук при поредната си атака. Ще имате възможност за още една стрелба. Или не. Решиха да прекратят атаката си. Така 10 секунди преди края. Това е крайният резултат. Енигма победи състава на Славия с 82 на 66. Най-резултатно още веднъж Гатев с 26 точки, Славов 17 и Загоров 14 за победителите. За белите Кристиян Георгиев също с 26 пункта и 7 борби. Николай Стефанов добави 12, Теодоров Зияка с 9. Заслужена победа на Енигма, четвърта поред, които имат и 3 отложени мача. Така че със сигурност това ще е един от борите, който ще наблюдаваме и за бъдеще с интерес. Битката за призовите места за Славия, пък 4 победи, 4 загуби. Явно ще бъде целта влизане в осмицата. Надявам се, че сте останали доволни. След кратка пауза предстои втория матч от днешната програма от Арена Ботевград. Така че останете с програмата на B1B Sport TV.